Катеричка веселушка се откъсна люта чушка, смело схруска я обаче, подлюти се взе да плаче. Сякаш пламна и устата, завъртя и се главата. Тя от клончето се скочи, с вода да се налочи. Цял потока пресуши, но проблема не реши. После в своята хралупа 200 лешника изхрупа. 100 ряна си направи и това не я оправи. Чак след час и половина лютичкото й отмина. Па си каза веселушка: подлуди ме тая чушка, с лютото шега не бива, по-добре да ям коприва.